Здравейте, Здравейте, скипа приятели! Кой обича джудо? Аз Роман Карасев и днес има среща с моята хубав приятел, майстор на джудото, Георги Трифонов от Миненкова. Ние сме и тук в залата, която отвориха преди 9 години и Георги Трифонов един от тях, кой да помага да отвори тази зала. И сега той да покаже някакви своите техники любими, да. Така с мен. Ли? Това си ради си, че? Супер! А? Давай, подсечи. Подсечи. Става, как да не става? А? Аз си. Давай. Ти? Аз? Да. Не, само за тебе. Не. Давай още. О, задушен бях. Да. Аз съм забравил, да. Няма страшно. Момче и момичета. Възрастни и по-малки. Кои искат да изучават джудо, заповядайте в Бялово. Град на джудото. Георги Трифонов. Викат? Така ли? Да. Георги, кажи нещо. Какво да кажем? Устарях, ама джудото не го забравям. Всичко, което умем, може да го предам и на младите. Да. Добре дошли в град Бялово, град на джудото. Здравей, Георги. Здравей. Кажи на наши скъпи приятели джудисти, твоята история за джудото. Ами, почнах като работнически отбор Плоти и треньорът ни беше Никола Петрушев. В Боте Плоти след това. Трасия беше тогава. Ами. 3-4 години тега, много състезания, много нещо. Второ, трето место, никога не съм бил шампион, но съм бил шампион, побеждавал съм. Значи ти почнах тренировки по джудото в Пловдив, така ли? Да, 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 Пловдив. Ага. И колко години бяхме? Колко? 3-4 години, но... Не, колко години бях на тебе? Колко? На колко години си бил? Години. Значи, една година вече. Почнахме по 21 години. Да. И тренирам нека 4 години. Да, после спрех поради много чири починаха да ми излизат и ми забраниха да играя. Спорът теб чудото добре ли за човек? Тира се, всеки един спорт е добър. Стига да се отнасяш сериозно към него. Много години минаха, но ти не забравих различните неща, такива как техники, огоши, харайгоши, всичко. Това не се забравя. Това не се забравя. То ти е вътре. Помни се. Ти помниш ли някои от твоите приятели, с които ти да тренирал такова? О, много отдавна беше ти. Забравя съм ти си. Не поддържате контакт? Не, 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 не. Еми аз като съм разболех вече, нали, и спрях всички контакти. Това са много години. Твоята най-обичал какви техники прави? Ти е такива... Еми, подчетките, о, Боже, карай, Боже, почти всички си. Аз чувам, ти говориш на японските техники, да казваш на японски. Твоите треньорки, как ти казват, как не го знаят? Кой Петрушев, той всичко да изучава на японски, така ли? Всички техники, повечето на японски. Повечето. Няма коя да не е свързана с това нещо. Георги, кажи на млади хора, кои сега могат да гледат нашето интервю. Кажи нещо на тях, да може би... Едно послание. Да, някакво послание. Ами, нека
всички да го питат, а племе ли им един път в кръвта, няма отказване. Аз съм на 76 години и, както виждате, си поддържам и техника и всичко. Така че да заповедат, което можем, ще им предадем, ще им помогнем. Заповядайте пак в град Белово, клуб за джудо Белово, Георги Трифонов и аз, Роман Карасев. Добре дошли. Да посрещаме вас тук. Чао. Това е. Чао.